Мартине, здравей! Здравей, Слави! Променил си се! Изглеждаш ми възмъжал! Да, аз имах рожден ден. А стига, бе! На колко години стана? На 7. Браво, бе! На 7, а изглеждаш толкова запазен. Всичко наред ли е? Да, много добре. Добре, как възприеха вкъщи първото ти участие? Радваха ли ти се? Как те подсрещаха? Зарадваха ли ти се? Попитахте вече. Много ми се радваха. Защо? Защото... Как да ти кажа? Директно! Кажи ми директно! Кажи ми право в очите! Радват се просто. Добре, погледни ме в очите и ми го кажи. Защото може и аз да взема 50 000 лева. Разбира се! Как няма ти се радват? Ти ако вземеш 50 000 лева, направо ще ги разбиеш. Добре, усъвършенства ли своя номер? Разбрах, че пееш с кукумент. Вярно е. Готино ли да пееш кукумент? Много готино е. Добре, окей. Уважаеми зрители, какво ще ни представиш днес? Сега го представи сам. Суперстар. Става си аз добре, това съм суперстар. Но как да съм и тук и там, не знам. Флейта и английски чудо всеки ден. Нямам и минута време и за мен. Много сори, не ли носи строг. Пак да чака нов урок. Бом, ти си бом, сака много готина си само за купон. Бом, ти си бом, готина си за купон. Дали знаете, трудна работа, карал съм на училище на купон. Казал, че съм много готин, супер мил. Имал си късмет и усет секса бил. Знам си аз добре, това съм суперстар. Но как да съм и тук и там, не знам. Сладка ти си Жулиета, но уби. Няма начин с мен да става с друго първи. Много сори, маги, но съм строг. Пак ме чака нов урок. Бом, ти си бом, сладка много готина си само за купон. Бом, ти си бом, готина си за купон. Бом, ти си бом, сладка много готина си само за купон. Бом, ти си бом, готина си за купон. Казал, че съм много готин, супер мил. Има си късмет и усет секс апил. Знам си аз добре, това съм аз. Но как да съм и тук и там, не знам. Ти си бом, сладка много готина си само за купон. Бом, ти си бом, готина си за купон. Готина си за купон. Хайде си с мен, готина си за купон. И ти, готина си за купон. Извинявай, Жулиета, готина си за купон. Хайде, маги, готина си за купон. Готина си за купон. За купон. Само да ти взема шапката. Че без шапка, си. И така, уважаема, другия път, ако минеш нататък, ще ти дам балета. Трябва да ти кажа на...
Просто трябва да ти кажа, че много си пластичен. Аз забелязах в тебе днеска жестоки качества на танцор. Аз много тренирам, за да го постигна. С балета, ако минеш нататък. И така, понеже напреднахме, понеже сме вече към финала на предаването, уважаема академия, господин академик Димитров. Много музикален, много артистичен, много добре танцува, не мръдна интонационно, развит номер, флиртува с камерата, флиртува с публиката, с момичетата, безапелационно. Ти от сега ли с момичетата? Да. Добре, ти 7 години, добре, моля се, удържай се сега. Един мъж трябва да се удържа. Академик Тодорова? Не мога да устоя на сексапила на този млад господин, казвам да. Ти впечатлила се една дама. Академик Колеков? Там в това момче има 99% талант и 1% труд. Той е бъдеще наш Майкъл Джексън и аз го съветвам в бъдеще само да не става чернокош. Няма нужда от това. Прекрасен. Да. 3 да. Академик Петров? Ева на този пич Мартин за липсата на всякаква сценична треска и сценичен страх. В началото на днешното предаване казах, че за мен най-важно е уникалността. Има още много деца, които могат да пеят и са също с липса на сценична треска. Не. Така, 3 да и 1 не. Вашата оценка, академик Гогов? Спокойно, ще кажа сериозна дилема. Аз съм сигурен, да, дилема. Ще видиш, ще кажа. Някак си обаче флирта беше само с женската част от аудиторията. Ние се почувствахме леко. Трябва с всички. Кой е вашия отговор, академик Гогов? Моят отговор е не. Така, 3 да и 2 не. Академик Петров? Напомня ми на мен като малък, така че да. Брато, ти минаваш нататък. Само извиняй да питаме академик Митев. Академик Митев, вашия отговор? Напълно съм солидарен с майстрото. Така, вашия отговор да. Значи с 5 да и 2 не ти минаваш нататък. Да подготвиш друга песен. Бре, стига ми друса ръката, разбрахте, как ми здрасти. Да подготвиш друга песен с балета, разбираш ли ме? Окей. Искаш ли шапката? Шапката искаш ли си? Да. Добре. Уважаема комисия, уважаеми зрители, представи ги Мартин Йорданов!